Убеден съм, че следите шоуто и знаете, че бутонът избира за Крисия една изключително атрактивна задача – бурлеска на Кристина Агилера. За съжаление обаче, само преди няколко дни Крисия загуби своя баща. Съзнавайки какъв удар е загубата на родител, дадох възможност на Крисия да излезе от шоуто за толкова време, колкото е нужно. Тя обаче показа, че макар и малка, носи сила за каквато не сме и предполагали. Вижте. Криска, приеми съболезнованията искрените на целия ни екип. Благодаря. Знаеш колко те обичаме? И аз вас. И аз вас много. Уважаеми зрители, случи се така, че най-малкият ни участник понесе най-големия удар в съдбата. Криска, ти имаше възможност да прекратиш участието си в капките. Но не го направи. Защо? Защото татко винаги ни е учил, без значение какви трудности ни очакват, ние да не се отказваме никога от това, което обичаме да правим, от това, което ни прави щастливи, и го правя заради него. И заради себе си, защото така съм научена от него. Уважаеми зрители, на такова решение са способни само най-големите. Иска се изключителна сила, за което те поздравявам да си тук тази вечер. Благодаря. И ние всички го оценяваме. Вярвам, че и зрителите вие също ще го оцените. През цялото време Криска ти репетираше бурлеска на Кристина Агилера. Да. Хвърли много труд в пеенето, в танците. Но след слушалото се помоли да сменим песента. Да. Сменихме я с Хърт, пак на Кристина Агилера. Понеже е много силно послание, което, ако той беше тук, наистина си заслужаваше да чуе. И има много недоизказани неща от мен към него, които наистина се надявам чрез тази песен да достигна по-близко до него. Въпреки правилата на формата, продуцентите на шоуто приеха предложението ти. Така че нека да видим оригинала. Кристина Агилера и Хърт. Готова съм. С теб съм. Дами и господа, изпращам Крисия за, може би, най-трудното изпълнение в живота и Хърт и Кристина Агилера. Дами и господа, Крисия и Кристина Агилера. Take the pain away. Thank you for all you've done.
Гласувайте за Крисия, като Кристина Агилера номер 177-31. Браво, Крисия! Криси, ти си герой, още ме на сегодня аплодисмент за нея! Благодарим ти, че намери сили да си тук тази вечер, да му кажеш с Богом и от сцената. Благодарим. Сигурен съм, че те е слушал, защото тези, които обичаме, никога не оставят истински. Това е факт. Искаш ли нещо да кажеш? Мисля, че с тази песен казах достатъчно. Супер! Благодаря ви! Да чуем журито. Чуете за Крисия като Кристина Агилера номер 177-31. Силни аплодисмент за Крисия! Браво, Крисия! Браво, мой! Браво, Крис! Заповедай. Дай на своето място. О! Дами и господа, линиите за гласуване продължават да са отворени. Затова нека си припомня...